Dá pra ver, dá. Daj, daj na nije da tako, to ti vidiš i za nas sam. Neka sve neći, što ti to? Pa što mora zvoditi će zvidio to sada? Davaj, davaj, davaj. Tebe da gari te projekne. A? Nema se razbereva na tebe. Na oši ribnjiva zavisljiva. Neko mu to nešto, za tebe neko. Napisane strane. Пече се горе, Ана. Пече се там горе да направим едно хубаво видео после. По-бързо. Не там. Там ще пречиш тебе, няма да снимам. Ти не ги знаеш номерата, аче. Знаеш ли ги номерата? Да. Добре, айде. Добре, ти ще ги пречиш. Махай за едно. Не, Нико, ти няма да правиш, бе. Тя ще ги сменя. Ти само ще скриш, за да ти снимам ръцете. А, така. Разбираш ли? Тя ще ги смене. Ето, тя знае тук сега. Тук е написано китара, пиано, овце, крави, магарита. И ти само ще свириш. Айде, сега спирам. Едно, две и царица сладица. Без гащи легнала да се спива. Давай. Сега. Айде, спираме сега. Ано.